Добър вечер, уважаеми зрители! Започва централната емисия новини от Агросектора. Аз съм Валери Станев. Ето акцентите от деня. От 24 август стартира прием за купуване на дуилна техника. Кораб с украинска царевица търси пристанище. Ръстът в цените на пилешките продукти и яйцата е достигнал пика си. Земеделските стопани могат да кандидатстват от 24 август до 16 септември за подпомагане по схемата инвестиции за закупуване на съоръжения за добив и съхранение на сурово мляко и съоръжения за изхранване на новородени животни с мляко за 2022 година. Документи ще се приемат в областните дирекции на Държавен фонд Земеделие по място на осъществяване на дейността по проекта. Целта на държавната помощ е да стимулира земеделските стопани да направят инвестиции за подобряване на общата производителност на стопанствата и да намалят разходите си. Определеният бюджет е 2,5 милиона лева, който ще се разпределя до изчерпването му по реда на кандидатстване. Схемата е разработена по предложение на браншовите организации в сектор млечно животновътство и ще се прилага за четвърта поредна година. Възстановяват се до 50% от извършените разходи, като максималният размер на помощта е до 25 000 лева. Подпомагането се предоставя под формата на капиталова субсидия за покриване на част от разходите в стационарни и мобилни доилни съоръжения, оборудване за съхранение на мляко и съоръжения за изкуствено изхранване на новородени животни. Средствата ще се изплащат по банкова сметка на кандидата след доказване на целевото изпълнение на инвестицията. Кандидати могат да бъдат земеделски стопани, регистрирани по реда на наредба 3 за период от най-малко 3 години назад, считано от датата на кандидатстване, както и организации и групи на производители, признати с заповед на министъра на земеделието. Държавната помощ за дуилна техника е една от най-успешните схеми за подкрепа. Интересът към нея винаги е голям. Тя е предложена от Националната овцевъдна и козевъдна асоциация, припомня Симеон Караколев, съпредседател на браншовата организация. Чуйте повече. Това е една от схемите, предложени от НОКа още 2019 година. Една от, може би, най-успешните държавни помощи, които са свързани с такива малки инвестиции във фермите. И съм сигурен, че бюджета по въпросната мярка ще бъде изчерпан в рамките на, може би, седмица или две. Интересът, предполагам, ще бъде, както и в изминалите приеми, огромен. Глада и нуждата на българските животновъди за такива гъвкави, меки проекти, които са свързани с основно с инвестиции с съхранение за мляко или за изхранване на агнетата, са постоянни. Тоест винаги на всеки фермер това му е постоянно или нещо е решил да модернизира, или те първа ще прилага автоматизирано и механично доение във фермата. Така че тази мярка според нас и за новия програм период, и въобще като цяло за Плана за възстановяване и устойчивост, трябва да залегне да бъде основна. Заразните заболявания по животните през последните години са факт. Практиката обаче показва, че българските животновъди прибягват до самолекуване или не подават сигнал при съмнение за болно животно. Правилата и санкциите припомня Даниел Денев, главен експерт в дирекция здравеопазване на животните при Българската агенция по безопасност на храните. Когато забележат, че имат животни, които проявяват ненормално поведение или поведение на болни животни, незабавно, както е казано и в Закона за ветеринарно-медицинската дейност, в частта задължение на собствениците, да уведомят своя регистриран ветеринарен лекар, с който имат сключен договор, или официалния ветеринарен лекар, това е държавният ветеринарен лекар, на територията на съответната община. Най-малките санкции започват за физически лица от 200 до 500 и от 1000 до 2000 лева за юридически лица. Могат да стигнат и до 10 и 20 000 лева. При доказани големи икономически загуби вследствие на виновно неизпълнение на задължения по закон за ветеринарно-медицинската дейност. Личните стопанства са едно друго перо. Това са собствениците на малки животновъдни обекти, които отглеждат животни до определено количество за задоволяване на личните си нужди, пък са задължени да алармират кмета,
Така че всеки в населеното място, отглеждайки един-два броя животни, не с комерциална цел, ако забележи, че животното му се случва нещо ненормално с него, всеки от тях има телефона на своя кмет или кметски наместник, в това съм напълно убеден, и е задължен да алармира него, а кметовете и кметските наместници от години наред и разполагат с нашите телефони за връзка, не само с регистрираните ветеринарни лекари, а и с държавните ветеринарни лекари, така че мисля, че пропуски в по линия на осведомеността няма. Тодор Джиков, председателят на Националната асоциация на картофопроизводителите, ще бъде четвъртият заместник министър на земеделието. Това потвърдиха за AgroTV запознати източници. Очаква се официална информация от Министерски съвет. Тодор Джиков е завършил Университета за национално световно стопанство, а ръководената от него организация обединява над 250 производители на картофи в цялата страна. Бил е съветник на министъра на земеделието през 2019-2020 година. Ръстът в цените на продуктите от пилешко месо и яйцата е достигнал пика си, коментират от бранша. В търговската мрежа някои от стойностите са и спекулативни, а лятото е сезонът, в който се консумира най-много пилешко. До края на месец август цените ще се запазят. Сериозни промени няма да има, няма да има стресови покачвания на цените. Това е със сигурност. Още повече, че сега се очаква споразумението между Украина, Русия и Турция и НАТО да влезе в сила. Надяваме се да не се объркат плановете и наистина да тръгнат кораби с пшеница от Украина и Русия към Турция и да облегчи и световния пазар, тъй като тия цени са борсови и те се определят на борсов принцип. При производителя реално цените се сменят всяка седмица. Пилешкото месо наистина имаше един голям ръст за близо месец, когато започна войната. Ние дължим това нещо, може би скрития внос от Украина, който влизаше, рязко спадна, а той влиза през други държави, като Полша и Румъния. И се усети наистина недостиг на пилешко месо, тъй като и нашето производство е доста малко, около 40%, което може да задоволи българското потребление. И тогава се усети наистина един висок ръст, от тогава вече цената започва да всеки месец си пада малко, докато при яйцата чак от този месец започна леко да отива нагоре, но нищо съществено. Нищо от това, което не се иска реално, тъй като ръста на разходите е с доста по-бърз темп от темпа на ръста на цените, от производителя говоря. На 1 август корабът Разони беше първият плавателен съд, отплавал от украинско черноморско пристанище, натоварен с зърно, след като Русия, Украина и Турция под егидата на ООН се споразумяха за безопасното преминаване през морето. Сега Разони не може да намери къде да разтовари 26 000 тона царевица. С потеглянето на първият плавателен съд нараснаха надеждите, че няма да се стигне до хуманитарна криза в бедните държави в Близкия изток и Северна Африка. Междувременно на път са 12 кораби, а някои вече са пристигнали на место назначението си. Не така стоят нещата с Разони, след като беше проверен от Международният контролен център в Истанбул. Той трябваше да акостира в пристанището на Триполи в Ливан. От съобщението на тамошното украинско посолство става ясно, че ливанският търговец поръчал пратката, сега отказва да я приеме, тъй като е закъсняла с 5 месеца. Според ливански медии, царевицата е била предвидена за храна на кокошки, а не за човешка консумация. В момента корабът е накотва в южно-турското пристанище Мерсин и чака по-нататъчни преговори между компанията собственик и потенциални купувачи. Плаването на Разони се смяташе за важен тест дали договореният коридор за износ на украинско зърно през Черно море ще преработи. От Москва напомнят за втората част от споразумението, според която трябва да се улесни и руският износ на зърно и торове. Според координационния център в Истанбул, в момента в украинските пристанища 27 плавателни съда чакат да отплават. От тях 16 са натоварени с 580 000 тона зърно от региона на Одеса. Експерти предупреждават, че от дългия престой в трюмовете има опасност в пшеницата да се образува микротоксини и плесен. Междувременно в Албания пристигна кораб с 6 000 тона украинска пшеница. Той е част от конвой, отплавал в неделя от
Одеса и проверен два пъти по-късно в Истанбул. За Албания доставката е жизнено важна. Страната не разполага с големи запаси, а досега се е снабдявала предимно от Украина. Тази година реколтата от сладка царевица във Франция ще бъде значително по-малка в сравнение с 2021. Това става ясно от най-новата прогноза на Земеделското министерство в Париж, което очаква около 12,7 милиона тона, в това число и посевен материал. Количеството ще е с 18,5% под миналогодишното. Основните причини за по-малката реколта са намалените на 1,5 милиона хектара площи, както и по-слабите добиви. Тази година те ще достигнат близо 9 тона от хектар, докато миналата година бяха 100 и 300 хиляди килограма по-големи. Експертите в Аграрното ведомство за пореден път коригираха нагоре очакванията си за реколтата от зимната рапица. Прогнозата сега е за малко над 4 милиона тона или 31% повече, отколкото през 2021 година и 6,5% над средното количество за последните 5 години. За настоящата кампания фермерите са засели 1 и 200 хиляди хектара при 979 хиляди за предишната. Освен това, добивите са се увеличили с 200 хиляди килограма до 4 тона от хектар. По-оптимистично се гледа и на пшеничната реколта. От меката пшеница се очаква 34 милиона тона, докато предишната прогноза беше за 33 милиона тона. Количеството остава с 4,5% под минималното. Твърдата пшеница ще достигне 1,5 милиона тона, а ечемикът ще донесе 11 милиона тона. Общата зърнена реколта на Франция се оценява на повече от 62 милиона тона, което е със 7% по-малко, отколкото през миналата година. Заради небивалата суша в страната, френското правителство обяви бедствено положение в 60 от общо 96 департамента и създаде кризисен щаб, който да следи водоползването. На гражданите са наложени строги ограничения. Миналата зима беше с малко валежи, а в момента Франция е застигната от третата за това лято гореща вълна с температури между 35 и 40 градуса. По думите на министър-председателя Елизабет Борн, това е най-опустошителната суша в историята, след като през юли валежите бяха с 84% по-малки от средното за месеца, а подпочвените води са на рекордно ниско ниво. Париж създаде кризисен щаб. От безводието са засегнати големи региони, както показват и най-новите сателитни снимки. В повече от 100 общини населението се снабдява с водоноски. За селското стопанство сушата има катастрофални последици. Виждат се напукани площи, пресъхнали реки и съхнали растения. В горски пожари изгоряха над 47 000 хектара. Очаква се тази годишната реколта да бъде рекордно слаба. Всяка година Франция изразходва около 33,5 милиарда кубически метра вода. 80% от тях са повърхностни води, реки, язовири и езера. Селското стопанство черпи 3 милиарда кубически метра и ползва около 2,5 милиарда като водопровод. Ползването се концентрира на 80% през трите летни месеца. С въведените от кризисния щаб мерки правителството ограничава напояването от един път седмично до пълна забрана. За домакинствата има частични забрани за поливане на градини, миене на автомобили и пълнене на басейни. Специални мерки за икономии са въведени и за индустрията и енергетиката. Това беше всичко от централната ни емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си, подавайте и сигнали за нередности. В програмата ни следва публицистика, а от Деси Димова ще разберете какво време ни очаква. Така се разделяме. Приятна вечер, дами и господа!